Thank you.
искаш, нали? Щеш ли? Ще го дам. Той не ще така. И щеш? Чуйца в другото. Не, но чок на това. Не, на джоба на горнището.
Тоби беше назад, хайде Марко. О, перфектно! За всяка. Къса е играта.
Айде. О, опа! Фатя, фатя! То при тебе нужда се. Аре, Батас! Колко е? 8 раунди. 8 ли? 10-9 за теб. 10-9 за теб. Ти не знаеш ли? 9-10.